мълчи, е всъщност бил майстор Атанасов, който е бил в момента, се е занимавал с полковата музика, духовата музика. И той даже някъде 50-60-те години Тиречиев по нареждане на майстор Атанасов, който вече е бил в София, не се е занимавал с тия неща, нали, организира транспортирането на нови духови инструменти към полка. Така, значи от тия години нататък Атанас се е научил да свири на всички духови инструменти, които са там в музиката. След това, както разбрахме, става и фотограф. След 44-та година. Не го е смятал за своя професия, очевидно. Работя след това на различни места, в горското стопанство и така нататък, но това, което виждаме от снимките и което обяснява и другото, е един витален дух. Това е неспокоен човек. Нали? Да не говорим, че е попаднал на добър учител в музиката, определено. И добро око за фотограф. И е имал набитото око. Жалко, че всъщност има една такава промяна, която е тема на отделен много дълъг разговор, че след 1944 година доста от добрите професионалисти си сменят работата. Защо? Не се занимават с фотография. Статута на фотография? Не. Значи това е свързано и с нашата тема от биеналето последната, съвременните митови. Те всъщност фотографията на практика демитологизира. На което виждаме и талантливата фотография, която е уловила истината. Докато новата власт е гонила точно обратно. Пропагандата. Да, те са търсили митологизиращи ефект. И даже големи майстори като Родченко в Русия им се е налагало да ретушират, да усмихват лица и така нататък и прочее. Тоест там виждате причините да се откажат толкова фотографии. Може ли един съвременен фотограф да научи нещо от тези снимки? Да научи, то не е само фотограф. Първо, наистина при Атанас нещата се случвали спонтанно. Аз не бих тръгнал да коментирам в случая построяването на изображението и така нататък. Нещата с... Въпреки това нещата там ги има. Нали? Значи това е талант има определено в този човек и важното е, че виждаш духа на времето. Такова каквото е. Което хич не е малко. Особено важно е. Вие самия сте уловил духа на времето по време на преврата в Съветския съюз, в Русия. И сега ще имате изложба. Нека да кажем накрая няколко думи и за нея. Бъдещата ви изложба. Да, тук стана много интересно. Аз случайно попаднах 1991 година в Москва на 19 август, в началото на преврата. И се случи така, че понеже бързах тогава, 3 дни бях на барикадите, говорих с хората, снимах ги, валеше непрекъснато дъжд, хвърлих едни маратонки ромика в коша. Добре, че си носих и други обувки. И избързах да си проявя филмите, да видя какво е станало там точно по това време. Обаче не оцелих нещо с химикалите и филмите станаха доста прозрачни, тънки. И чак миналата година, всъщност 20 години по-късно, тази изложба сега ще бъде показана за първи път, защото сега успяхме да я сканираме. Изложбата има 2 части. Едната е 89-та, перестроечна Москва, и другата е 91-та, самия пуч. Те се различават доста съществено като настроение. Може би е по-интересно даже 20 години по-късно. Да, тя не е показвана, така или иначе. Добре, така, кога ще можем да я видим? На 6 март. На 6 март в Червената къща ще откриваме и ще бъде там до края на март. Ще има и дебат по въпроса. Добре, ще следим тази тема. Благодаря ви за това участие. Антоан Божинов беше в минутите на какво се случва днес.